Мини аудиосистема, която е разопакована на бюджетна цена и работи перфектно. Нека да видим. Тук може да видите, че кутията е отварена и преди, но по самия продукт е невъзможно да забележите. Няма тръскотини или външни забележки. Неразличим е от нов и има цели 12 месеца гаранция. Саундбара Creative Stage Air V2 има вградена батерия и AUX кабел за връзка с други уреди, като телевизор или смартфон, но работи с Bluetooth. Изключително компактен е, а дизайнът му се вписва идеално навсякъде. Батерията издържа до 6 часа с едно зареждане, което означава, че можеш да носиш музиката навсякъде с теб. Дали ще го използваш за гледане на филми, игри или за музика, ти решаваш. Аз го използвам за всичко изброено, но най-вече да разпускам след дълъг ден. Ако искаш и ти да се здобиеш такава и купона да не свършва, намери я в сайта на Restock.bg, защото е на страхотна цена и определено си струва.